Почти си догоре, браво. Браво. Много е трудно. Ще ме гледаш ли сега? Да. Аз се опитам да се клапя за това. Не. Кое пробвай? Няма спреш как е много е трудно. Мали, той ми попадна какво. Давай, какво направи? Чакай. Внимавай. Няма спреш. Много е трудно. Нека пробва. Браво, тате. Ти какво направи? Ма много нависоко, бе, тате, ползвай другите. Да, нека ваш по-нависоко, за да може тя да попне малко. Браво. Ти ще успееш? Давай. Искай да правя на предизвикателство. Ти виж как ти какво прави, гледай. Искай да правя на предизвикателство. Ако мина ти да страната, после е да Да, бе, няма проблем, ще се пуснеш плага спокойно. Браво, тате. Значи аз ще го мина така. Виж, ако извърташ стъпалото, може би е по-добре, по-стабилно. Тя успя. Браво. Искаш па да ползва? Да. Айде да видим.